най-напред организаторките на първия у нас фестивал на жените в изкуствата, Деси Димова и Румяна Танчева, ще разкажат как и защо решиха да присъединят България към световната инициатива Слон в подкрепа на жените творци. Здравейте, Руми, Деси, заповядайте. Добро утро. Добро утро. Кажете най-напред как дойде идеята и как преди 4 години всъщност по света започва да се празнува този слон фестивал, а който всъщност в превод от английски означава слон лебед. И какво се крие за тази абревиатура? Да, слон означава лебед. То е също и съкръщение на Support Women in Arts Now, или подкрепете жените в изкуствата сега. Това е инициатива на една американска организация първоначално, която е организация на жени в изкуствата. В нея няма никакви други насочености, освен жените, които се занимават с изкуство. Тя започва да прераства и в един момент изпитват необходимостта да направят такъв един празник, който почита жените в изкуството, тъй като те са много активни, те са много на брой, правят много неща и този празник още от първата година става международен и започва да се чества навсякъде по света. Има ли нужда изобщо по света, пък и у нас, от мотивация и от така специално отношение към жените в изкуството? По-скоро има нужда от това да се създаде едно място, където тези жени да се представят. Тъй като, освен официалните галерии, където артистите, които са признати като такива, могат да представят своите творби, на други места е много сложно, много трудно за тези жени. В нашия фестивал участват жени, които не са пряко свързани с изкуството. Просто това, което те правят, ние смятаме, че е форма на изкуство. В цял свят тяхните произведения биха били считани за абсолютно изкуство. Тоест, тук въпрос е по-скоро да се даде една наистина сцена, място, където тези хора да се съберат, да покажат какво могат да направят и да бъдат оценени от публиката, разбира се. Значи, нека да кажем, идната сряда започва този фестивал. Точно. В рамките на 5 дни до неделя и ще се проведе в Червената къща. Входът е свободен, предполагам? Входът е свободен, отворен за всички. Самият фестивал е много раздвижен, т.е. хората, които идват, те могат да участват, те сами да създадат изкуство с помощта на жените, които са участнички в фестивала. Колко са те наброи? Те са над 30. В момента мисля, че са 32 общо. Какво ще види публиката в Червената къща? Публиката ще види, освен едни прекрасни картини, едни много интересни постери, които погледнати от друга гледна точка изглеждат по друг начин. Ще може сами да си направят свещи, да си нарисуват старите дънки и дори да си нарисуват един копринен шал, който след това да носи с удоволствие кеф, защото те си го направят. Това са workshop-и, изложби, представления. Да, започваме с откриването на 9 изложби едновременно, като уникалното в фестивала е, че нито една от тях не се повтаря, т.е. видът изкуство не се повтаря на нито една от тези 32 жени. Това е много интересно, защото са много видове изкуство, които ние ще покажем в рамките на 5 дни. Всяка една жена прави нещо различно. Започвайки от стандартните художнички, художници, керамици, които правят свещи, други и така нататък, шалове, до танците, музиката, театъра и всичко останало. Казахте ми сега в гримьорната, че включително и workshop за здравословно готвене има и той също спада сред изкуствата, така ли? Абсолютно, защото първо храненето винаги е било изкуство. Здравословното хранене също е начин на живот и изкуство, когато се прави по определен начин. Да не кажа, че в България няма толкова специализирани хора, които могат да го представят това нещо. Ние сме късметлийки, че нашата участничка го умее наистина много добре. То наистина е изкуство. Добре, а вие с какво се занимавате лично? Защото това, което ми казвате, разбирам, че вие всъщност една от идеите е да стимулирате творческото начало в жените изобщо. Тоест не само да представите жените артисти, но и да стимулирате у жените техния така талант, скрит талант, някакси така да се прояви, да намерят в себе си. Аз съм участничка в нашия фестивал, защото аз съм композитор на театрална музика вече 16 години, текстописец, певица, участник в няколко музикални проекта и съм пътувала общо заето 16 години по фестивали навън. И
много исках да донеса атмосферата, която е в чужбина, да я направим така и в България. Затова се съветвахме първо и с Световната организация, която прави този фестивал, за да го направим по такъв начин, какъвто се случва навън и какъвто би бил уникален, интересен, който дава платформа на тези жени в изкуството. Отделно това съм председател на фондация Арт Нова, която работи вече 6-та година, точно за насърчаване на изкуството и по-скоро до скъсяване на разстоянието между изкуството и хората, изкуството и хората. Така ще го нарека. А вие? Аз, за съжаление, нямам никакви творчески заложби. Може да имате организаторски. Това ме спасява в този случай.